Тези туалетни без да барат тези пари. Казвам ви, няма да стане абсолютно нищо. По-добре аз съм съгласен да не се прави никакво читалище, отколкото да се направи нещо, което няма да прилича абсолютно нищо. Фактически проектът е изготвен сега, направен е, хвърлена пари за този проект и крайна сметка наново сега трябва да се съобразяват с старото училище, да се прави нов проект, преградки, което и да ви кажа, че искат да го направят на един етаж. И 150 места вътре няма да има. 150 места. 130. Някъде към 120-130 места. Това няма да остане и никакви стаи отстрани. Сега, неофициално искам да ви кажа, че комисията, която мина, която видя тая сграда, още на другия ден аз бях извикан и бях стиснат ми се ръце с кмета и имам преведени 3000 лева за бутане на това училище. Представете ли си? Парите стоят още в кметството, не съм ги пипал стотинка от тях. Въпреки, че някой пуснаха, край те ги откраднаха тези пари. Не! Можеше веднага да започна и само за 3 дни това училище нямаше да има нищо от него. Аз изчаках кмета да дойде. Да вземем решение, да чуете и вие, нека и той да каже, защото аз не обичам устно да се взимам. Нали, устно казва, хвърля са парите и крайна сметка се хвърли всичко върху мен. Затова аз искам тая вечер, вие сте тук, искам да се изкажете, да вземете становище по този въпрос и това да го отнесем до кмета на община. Значи, това училище е в нашите ръце. Ние ще решаваме какво да го правим. Всички ние, не само аз, вие. Казвам, ето, парите са готови, чакат, преведени са в това. Другото нещо, което ще се направи за това училище, тая година няма да стане, защото средствата са също много големи. Единственото необходимо е да се направи парно, което говорихме с него, умувахме, но при количествена стойност за сметка, която се направи, това парно излиза някъде над 100 000 лева. Защото училището на 2 етажа голямо е и наистина са доста парички. И сега, когато вече е разпределено, когато е гласуван бюджета, когато се знае във всяко едно село, 31 село, какво ще влезе и колко пари ще влезе, просто е трудно да се откъснат някакви пари, да се направи нещо от това. Искам да ви кажа и нещо друго. В строителната програма от училище Отец Паисий не е заложено нито един лев, нито в кметството, нито в общината. Един лев не е заложено. Аз исках да попитам директорката, защо тя няма. Исках нея да я попитам защо. Защото вие сте делегиран бюджет и заявките, строителната програма се я правите вие. Искам да ви кажа, че при мен не е дошло. Това, ето и секретарката е тук, нека да каже всички неща, които идват при нас, ги завеждаме и даваме всичко. Номер има за това нещо и всичко е по закон, както трябва да бъде. И последният момент, когато ние решихме да правим читалище, когато 10 години вече, аз разберете, 10 години драпаме за това нещо да стане. 10 години ходили по мъки. И накрая ни казаха, че като завърши читалището на юнаците, ще започнем читалище на говедари. Ето, дойде момента, когато читалище ще се прави, но как ще се направи и с какви средства и защо трябва да се направи, да се отреже, да стане по-малко и да ни прилича на нищо. Просто от нас зависи. Понеже казах, че училището на делегиран бюджет. Защо сега директорът се де-факто за нищо не отговаря за ремонт на училището? Фирмата, парите... Да, за това ние минаме два комисията по гледа училището, пак директорът нямаше. Значи, миналата, нека да ви кажа нещо. И тя не разполага с средства. Училище Отец Паисий, не забравяйте, че е публична общинска собственост. Единствено нещо се разпорежда кмета на общината. Той казва къде се преведат парите и какво се прави. Това е собственост на общината. И наша собственост. Другия момент, който дойде комисията да онзи ден, когато бяхте там, тая комисия е главният архитект, началника на ТСУ-то. Те трябваше
да кажат, да снимат, да предадат утре на оперативката на кмета на общината, дали може тази сграда да се използва на нея, да се построи нова сграда. За това бяха те. И затова не беше извикан нито директорът на училище, нито кмета на Говедари. Аз случайно видях там и не случайно, просто тая на тези, които ми се обади, значи информи, ела пред нас. И не съм решен. Искаше се само да се вземе ключа, да се отвори, просто главният архитект да влезе вътре. Това е. Те решават, общината, разберете го. Това е тяхна собственост. Те решават какво се прави. Вие ще бъдете уведомени утре след оперативка. Значи, главният архитект и тези ще произнесат какво трябва да се прави. Дали ще могат да държат тези стени, дали може да се направи на тях нова сграда. Не. Защото тук има данни, че от точното 880 за училище и 1930 са подорени тези сгради. За собственост, публична общинска собственост, 280 квадрат. Никакъв паметник на културата. Абсолютно. Ако има памет на културата, това е просто няма да правим тези статистики, няма да решаваме дали се бутат. Явно, че трябва нещо да правим. Тогава като експерт ще каже дали мога да се бутат, това ние какво трябва да кажем? Те разбират. Не, ако ние кажем, кмета на общината ще се съобрази с нашето мнение. Той ще се съобрази. Да, но като кажат, че това не става, нашето мнение е излишно. Не е излишно. Какво не кажа, че това не става? Не е излишно. Не е въобще излишно. Да кажа нещо. Да. Сега, оне път да се казва това нещо. Обаче, сега вие като органи тук, кмет, главен кмет, какво си, това показвате ли умилния път на някой? Не. Добре. Това не беше... Ето го сега. Това съм съгласен с вас. Дали показвате, го виждат хората какво се строи. Да. Това паметник на културата вънка. Съгласен съм. Обаче вие казвате, че се строи читалище, никакъв проект, нищо не изнесете така да го видят хората. И сега изведнъж Иван казал на цялото село, че това после защо си мен да изкарате Иван. Това сега като го изкарахте, сигурно всички хора се съгласят с вас, че ще стане нещо. И че имате пари 500 хиляди лева там, колко казах днес. Че го имате. Да, с вас съм съгласен. Ама вие казахте, че ще строи едно читалище и нито проект, нито нищо. Мътнахте. И после кой изкарате вино и в цялото село мен? Да, казвам го. За икономия го казах. Да. Обаче вие показвате ли го това нещо? Ама сега го изкарате на я. Чакай сега. В интернет го има. От 3 години се строи пецата. От 3 години се строи това нещо. Ще ти покажа. Ти не да ми разправяш, защото аз имам вестник, от 3 години се строи. Ето, той ще каже, го показват. Това нещо, като го покажат, хората сигурно се съгласат. Обаче, това ставаше въпрос преди 4-5 дни, когато беше големият кмет, да го изкарате това нещо, да го кажат. Това се строи. Иване, веднага ще отговоря. Добре, ама... След като не са... Ама тогава ще му обвинявате. Като не са определени парите, по бюджети са пуснати за строителство на читалище, просто излишно да си говорим. Ти виждаш и в тези вестници колко пъти ние казваме, че строим читалище. Кмета казва, почваме го. И тук пред вас го казвам. Почваме до година, обаче ни стана. И сега, когато са определени точно парите се стоят в сметките определени точно за това нещо. И тогава излиза вече, след като излизат парите, вече излиза и проекта, излиза и петното, което той направи на абсолютно. Аз нищо против няма. И аз главният архитект ще покаже целият проект. Показвате ли го това? Кое? На предишното събрание. Няма какво да говорим. Защото е само бюджет. Той искаше само бюджета да каже. Ами аз за това тук ще кажа също, защото на предишно събрание преди няколко месеца аз точно този въпрос ви зададох. Говедари ще бъде ли запознато с проекта? Другото, което мен ме касаеше, дали сграда, която ще се строи, ще бъде пред лицето на малкото училище, за да не засенчат. Това ми бяха думите. Вие казахте, ще има достатъчно време, селото ще бъде запознато с проекта, няма да бъде там, ще бъде на месото на туалетите, в резултат на което ще бъдат построени вътрешни туалети в училище. За тях отдавна имаше план.
И това ви бяха думи. Това бе... Но нито План поведарен запознат не ето. Строителната програма не беше заложено нищо при отстояние от улица, отстояние от друга сграда. Нищо не знае. Те неща не бяха заложени в бюджета. Не бяха Аз заложени съм при запознати, хем в един момент не се Но няма ги тези неща в прикмети да няма тези неща. Да, може би. Аз не съм бил в личното събрание. Имам два въпроса. Първият въпрос е, аз бях в училището тук изгоряло. Нещаните също не бяха да поставени. Месата Месена, каква е архитектурен паметник? Не така? Строено в 1935 година, ако не се лъжа. 30-та година е прави. 29. 30-та е пуснат в експлуатация. Така, значи, не може ли, интересувано, не може ли това училище да остане като един паметник на културата, а място определено това ново читалище, къде ще бъде? Определено. И има ли ги средствата, защото казват някой, че върху да се изреди това училище и да се сложи на място от тази сграда да се построи? Бюджет колко е на тази постройка нова? Единственото нещо, че това не е паметник на културата. Ако беше паметник, не можеше да го бараме. Но сега никой няма да даде пари да го възстановим това нещо. Няма за какво да се прави. Значи това не е паметник на културата? Не е паметник на културата. Не е паметник на културата. 1927 година. 30-та година е прави. 30-та година е експлуатация, да. 30-та година е Значи на старото училище, ако вземем решение, старото училище, това ще изглежда лицето всички пари за построяване на по-добър въпрос за решение така. Толкова средства, строително място после. Защото нямаме средства. Ти имаш ли гаранция, че живееш в един там? Валери, само значи, първи на два етапа е това нещо се прави. Първи етап е 200 хиляди лева, които тези пари няма да бъдат докоснати абсолютно за нищо друго. Вторият момент, от май месец ще направи първа копка на това читалище. И 15 септември 2015 година смятат да отреже лентата, това читалище да бъде експлуатация. Това е неговата приказка, заявил го е по медии. 2 години ние ще бъдем пазачи, да пазим децата, да се учат на поле. Няма да бъде позабавно. Има нещо, което не сте доцени с този по-късне. Ще започнете и ще спрете и ще спомните, понеди дума с какво ще стане. Виж сега, всичко, това нещо за тези всичко каквото е започнато е довършено. Всичко, каквото е почнато е довършено. Сега, то няма средства пари. Знам, това училище съм учил и аз. Знам, тежко е да го бутнем. Тежко е трудно да го бутнем. Обаче, кой го бутна това училище? Ние ли ще го бутнем? Стана пожар и изгоря, природата го бутна. Ние не сме виновни за това нещо. Аз не съм искал никога това училище да се бута и сега пак, казвах ви, ако исках да го бутам, парите ми бяха преведени, фирмата беше готова, за 3 дни. 3 дни това читалище нямаше да го това училище нямаше да го има. 3 дни. За 3 дни. Казвам ви, утре да кажете, парите, преведени са парите за това нещо. Не ви лъжа. Парите чакат и са бутат. Комисията, това е решение на комисията. Трябва да се вършат тези неща, построяването на читалището и училище. Ако не беше изгоряло училище, тогава ще стане. Защо трябва да се бърка читалището и училище? Аз пък мисля, че господин Бакърджиев има дълг към хората, които са избиратели, чието деца и внуци учат това училище. Не съм против построяването, както и някой да коментират и да ви слагат думи в устата. Но в момента с приоритет е построяване на тези прословути туалети. Не говори толкова за парно, колкото за туалети. Аз няма да използвам фразеологията на господин Попов, че баба ми и дядо ми са си вършили физиологичните нужди там на снега и сега и нашите деца какво пречи? Минете и те там да си ходят. Защото сега го търпяхме това нещо? Защо? Защо го търпяхме? Защо нямаше строителната програма вашата директорка? Защо аз? Строителната програма е дала вашата директорка. А вашата директор ще го каже. Слушайте ме първо. В момента 150-160 деца и служители ползват една чешма, която е на втория етаж. Вие обричате това училище на гибел по този начин. Децата почват да напускат. Защо? Защото нямаме нужда. Тая чешма, ако не бях ви сложил един кран, нямаше и да върви тази чешма. Нямате и една стотинка и за кран да сложите.
Дървета да ви издръжа всичко. Къде е вашата подкрепа тогава за това училище? Пуснах ти докладна, че дървета в момент са. Може ли само се каже? Ще кажа само да я кажа. Пуснах ти докладна до момент, че тези дървета, които са тук, пречат и в горе, са изгнили, ще паднеш от трета няколко горите. Отрязах ми ги това. Че онзи ден директорът ми казал, че децата няма къде да пият вода. Казах на моя сметка на кметството, да отидат с Божи един кран, да ожигат кран, вода и трябва да знаете, че каквото се иска, постига се. Нека да бъдат малко по-активни директорите на училищата и на детските градини. Това